да напуснеш работата, на която си свикнал, да работиш повече в началото за по-малко пари дори. А като обикновен служител да се превърнеш в човек създал успешен бизнес. Преди да си кажеш, аз нямам добра идея или достатъчно капитал, повярвай ми, това е последното нещо, за което трябва да се притесняваш. Логичният въпрос идва, ами от какво всъщност трябва да се притесняваш? От предубеждения, вкоренени дълбоко в твоето подсъзнание. Не кажеш, че нямаш такива? Ами нека да питам простичкия въпрос. Готов ли си да напуснеш работата, на която си свикнал, комфортно че и взимаш окей пари? В замяна на това да започнеш нещо, което ще те накара временно да понижи стандарта си на живот, да претърпиш известни решения, да работиш повече в началото за по-малко пари дори. И да се занимаваш с нещо, което те затруднява, откровено не знаеш дали ще се справиш и със сигурност до сега не си правил в твоя живот. Целият този обрат се крепи на идеята, че ти можеш да бъдеш успешен. Защото успешният бизнес не стартира с правилния бизнес план или с правилното финансиране. Той започва с осъзнаването, че най-вероятно ще пожертваш всичко, което до сега си имал. Сигурен доход, комфорт